Аз съм неуспял човек. Представам да вярвам, че ще имам успешен бизнес. Всеки ден си повтарям, че обичам работата си. Истината е, че нищо няма да се промени. Глупово е да мисля, че 2020 ще бъде различна за мен. 2020 ще бъде различна за мен. Глупово е да мисля, че нищо няма да се промени. Истината е, че обичам работата си. Всеки ден си повтарям, че ще имам успешен бизнес. Представам да вярвам, че аз съм неуспял човек. Вярвайте в мечтите си. 2020. Билетът, който може да промени 2020.